Едва 7 сутринта е, в пустинята сме, около 10-11 градуса е, много по-студено от нормалното. Нашия водач каза, че по принцип трябва в момента да е около 18 градуса, но климатичните промени са факт и тук в пустинята. Много е студено, но пък гледката стопля всяка душа. Уникално място. Вижте за какви червени пясъци става въпрос. Разположен в зашеметяващия национален парк Намиб-Наукълуфт в южната част на Намибия, Сосус Влей е една от най-невероятните и добре познати атракции в Южна Африка. Характеризиран с огромните си бели солници и непрекъснато развиващите се оранжево-червени пясъчни дюни, всяка година районът привлича хиляди туристи, соло-пътешественици и младоженци, всеки привлечен от очарованието на този пуст, но интригуващо красив пейзаж. Дюните в Сосус Влей са били изваяни от вятъра в продължение на хиляди години, създавайки безупречни естествени пясъчни образования, които се издигат от дъното на долината и достигат височина от над 300 метра. Районът може да се похвали с някои от най-високите дюни в света, затвърждавайки статута си на истинска дестинация за търсещи приключения по целия свят. Тук се намира и едно от най-невероятните места на нашата планета. Само погледнете природата какви чудеса е създала. Тези буквално вкаменени дървета в глинената почва. Уникално място, емблематично за Намибия. Тук идват хиляди туристи всяка година, за да се снимат до тях и да почувстват магията на пустинята. Дет Влей или Мъртвото плато е един от най-иконичните и едновременно най-необичайните пейзажи в Намибия. Уникалното място е популярно сред туристите и фотографите поради своите специфични черти и изключителна красота. През далечното минало река достигала до Дет Влей, осигурявайки вода за растенията и дърветата. С течение на времето, преди около 900 години, реката пресъхва. Съставът на солената почва и сухият климат не позволяват на дърветата от вида акации да се разложат, така че те остават непокътнати и почти непроменени през вековете, създавайки уникален и мистичен вид. Белите солни плочи на почвата и високите пясъчни дюни правят мястото изключително привлекателно за снимки. Всеки момент на деня създава различни светлинни условия, които допринасят за уникални кадри. Елате с мен, за да разгледаме природния феномен заедно. Мъртвата долина или Дет Влей, както я наричат, е визитната картичка на Намибия. Дърветата зад мен са на повече от 900 години, когато тук е имало огромно езеро, изведнъж реката към него пресъхва. Влагата на пустинята само за един ден изсушава абсолютно всичко и го замразява във времето. Ниската влажност и до ден днешен на въздуха не позволява по дърветата да се развиват различни микроорганизми, микроби, няма насекоми, които да се хранят с тях и процесът на гниене е невъзможен. Дет Влей е рай за фотографите, тъй като контрастът между катранено-черните дървета и избелените бели полета, ръждиво-червените дюни и тъмно-синьото небе създават невероятни изображения. Поразителната визия на Мъртвото плато се намира на около километър пеша от паркинга, така че не забравяйте да вземете вода със себе си, защото жаждата по тези места, заради жаркото слънце и сухия вятър, е неописуема. Местните наричат района мястото без връщане.
То е заобиколено от едни от най-високите дюни в света. Една от тях достига между 325 метра и 360 метра височина, или височината на Айфеловата кула. За сравнение, Empire State Building, 102-етажният небостъргач в стил Art Deco в Манхатън в Ню Йорк, е висок 381 метра. Зад нас е най-високата дюна в пустинята Намиб, Биг Деди. Висока е 360 метра и е истинско предизвикателство за всеки приключенец, който идва в пустинята Намиб. Изкачването е изключително трудно, дюната е много стръмна, а по по-полегатата част откачването отнема около 3 часа. През деня температурата достига до 45 градуса и наистина физически е едно истинско изпитание. Тази невероятна пясъчна структура е притисната между Сосус Влей и Дет Влей и засенчва всички останали дюни в региона. Ако сте настроени наистина приключенски и сте достатъчно енергични и надъхани, можете да приемете предизвикателството да се изкачите на върха на пясъчния гигант. От него се разкрива великолепна панорамна гледка към Мъртвата долина. Ако решите да го направите, трябва да тръгнете по изгрев слънце и да носите достатъчно вода със себе си. Изкачването ще ви отнеме 2-3 часа. По обяд температурите стават непоносимо горещи, затова до тогава трябва да сте вече по обратния път. Между другото, големият татко, наричан още Лудата дюна, е най-високата дюна в Сосус Влей, но не и най-високата в пустинята Намиб. Това отличие се присъжда за емблематичната дюна номер 7 по поречието на река Цао Чап и се извисява на цели 388 метра. Дет Влей е малко бяло глинено плато, някогашен оазис, обсипан с акации и подхранван от река Цао Чап, която внезапно променила курса, оставяйки земята да изсъхне заедно с дърветата. Дет на английски означава мъртъв, Влей на африканс – плато, заливано от вода, и така името Дет Влей – мъртвото плато. Въздухът бил толкова сух, че дърветата никога не изгнили, вместо това те били изцяло изцедени от влагата, така че днес, 900 години по-късно, те остават като изсушени почернили стражи, изпъстрящи напуканата повърхност. Заобиколени от червено-оранжевите дюни на Намиб и на фона на синьото небе, те създават сюрреалистичен спектакъл. Бялата глинена почва на езерото, черните дървета, оранжевите дюни и синьото небе превръщат това място в един пейзаж от друга планета. Дърветата дори не могат да се разложат. Те са паметници на собственото си унищожение. Дърветата вече над 900 години образуват безплодната Черна гора. Понякога в Дет Влей могат да се открият малки кристали в почвата около дърветата. Те се наричат перли на пустинята и са формирани от минерални соли, които се събират около растенията. Пустинята Намиб и Дет Влей са дом на много уникални и адаптирани към суровата среда видове растения и животни. Можете да забележите редки и разнообразни пустинни животни, включително насекоми, паяци, скорпиони, гризачи и дори гущери, които са успели да се адаптират към екстремните условия. Тъй като Дет Влей се намира в далечната и безлюдна област, вечерното небе е изключително ясно и тъмно. Това прави мястото идеално за наблюдението на звездите и астрономическите явления. Дет Влей привлича фотографи, туристи и природолюбители от целия свят, които искат да се насладят на един от най-неповторимите и удивителни пейзажи в пустинята Намиб.
Най-доброто време за снимки и видеа е рано сутрин или късно след обед, когато слънцето е ниско на хоризонта. Това създава дълги сенки и допълнителни контрасти върху пясъка и дърветата, което прави снимките още по-интересни и ефектни. Пустинята Намиб и Дет Влей се намират под влиянието на глобалното затопляне и други природни фактори. Някои дюни променят форма и местоположение през годините поради вятъра и другите природни сили. Пустинята Намиб и Дет Влей са обявени за международна природозащитна област от страна на ЮНЕСКО. Това означава, че се предприемат мерки за запазването и опазването на тази уникална и уязвима екосистема. Поради своите изключителни пейзажи, пустинята Намиб е избрана многократно в научно-фантастични филми, защото наподобява пейзажа на Марс. Една от най-известните киноленти, заснети тук, е филмът Лудия Макс – Пътят на яростта. Бъдете подготвени за екстремни температури, особено през дневните часове, когато може да бъде много горещо. Сухият вятър също жили кожата. Задължително носете високи обувки, дълги панталони, ризи с дълъг ръкав, шапки и защитни кремове срещу слънцето. Необходимо е да си приготвите вода и храна, тъй като няма търговски обекти в района. Формите и силуетите на дюните в пустинята Намиб се променят постоянно поради вятъра и други природни сили. Това прави мястото чисто произведение на изкуството, като всеки ден виждате нови и различни контури. Намибия е изпълнена с удивителни природни феномени. Посещението на тези красоти наистина може да създаде вълнуващо и неповторимо приключение. Надявам се, че сте се насладили и вдъхновили, за да се отправите на пътешествие към това изключително място в Намибия. Нашите приключения по света и у нас продължават в следващия епизод. Не пропускайте предаването ни за пътешествия и приключения всяка събота и неделя от 12:45 само по Евронюс България.